Ей, ма къде сте, сладурчета? Днеска ми иззад пак някакви такива стари видеа, майка мои видеа. Гледам, чай да видя аз преди 4 години какво съм правил на тази дата, защото аз обичам така да се сверявам часовника, майка, да видя дали моите предсказания стават, майка. И гледам, братче, на 1 март 2020 година бат Митко е пуснал едно видео, пак радостен, пак щастлив, не се е променил. И вика, и върви по улицата, и вика да сте живи, да сте здрави. Баба Марта, честито да ви. Хора, стига сте спали, биткоин е $8500. И гледам, че привъртам лента 4 години напред, 2024. И гледам, майка, биткоина над $60,000. И към, братче, майка. Връщам се аз да гледам коментарите преди 4 години. Прочитам там първите 10 коментара и всички викат: то луд, то наркоман, то за карлуко, то не е в час, то не е в час. Ей, мамо стара, бе! Ей, мамо стара! И сега ми е интересно, след 4 годинки пак като превъртим така малко часовника напред, като сме 2028 година и биткоинът като е 200 бондака, тогава пак ще казват: и бе, то лудия, бе! Ай, то лудия, бе, братче! То простия, бе! Абе, хора! Абе, хора! Не забравяйте кой е Нострадамус! Не забравяйте! Има една приказка, изписали се тук на камъни, които строят от 1000 години. Знаете ли приказката, която е изписана на камъка? Във всяка една пещера може да намерите този камък. Когато Митко президента говори, и боговете мълчат. Айде, майка, живи и здрави, оставям ви, пращам ви хубави целувчици, да сте ми живи, да сте ми здрави и все така на контини.